Георги Щерев е тук при мен, след като буквално го откраднах от неговите фенове, които го бяха нападнали. Как си тази вечер, гала вечерта на Bega Music Festival? Много добре, адски яко. Те хора ме направиха много щастлив. Енергичен си, позитивен, да. Настроен си за парти. О да, избухваме и на after party-то все пак бърде. Ти наистина си рожденик, да, честит да. Рожден ден, всичко най-хубаво, той е рожденик днес. Очакваш ли да спечелиш, кажи сега. Ето ги хората с мен, те са моята награда. Това е за което бях тук, аз постигнах моята цел. Чудесно, значи пожелавам ти много приятни емоции на рождения ти ден тук на нашата сцена и на автор партията ще те очакваме.